Сега вече съм в компанията на президента, старши треньора на Левски, Дочко Дочев. Господин Дочев, поздравления или пък изпуснахте победата в днешния матч? Първо искам да честитя на ръководство на националния отбор вчерашния резултат, на феновите, които подкрепиха националния отбор в студената и дъждовна вечер. Видяхме, че нещо хубаво се случва с футбола в България и днеска този резултат мене лично ме удовлетворява, тъй като в отбора ни имаше няколко контузии, момчета, които влязоха да играят с температура, болни, но съм доволен от задачите, които им поставих, те ги изпълниха, така че съм доволен, късани и резервната скамейка, така че общо взето от резултата съм доволен, отбора на Етър е по-подготвен физически от нас. Те почти са си професионалисти и все още сме така малко в аматьорското лого. Така че доволен съм от резултата, доволен съм от публиката, доволен съм от момчетата, от вас също, от това предаване, което за втори път ще го кажа, че е нещо много положително за българския футбол, особено за аматьорския. Така че сега съм доволен, след матча съм доволен. От съдята доволен ли сте? Имаше абсолютно перфектно реакции. Съдейство от страна на Георги Йорданов, за което ще му благодаря след малко. От страна на Етър също очаквах така малко от публиката, те са по-малко, по-така с повдигнат адреналин, но и там минаха нещата добре. В общата линия днешния ден е добър и вчерашния. През седмицата много се говореше, че ще получите помощ и стимул от трети отбора в първенството, за да се хвърлите, образно казано, срещу Етър. Днес има ли нещо такова? Аз лично не знам за такива оговорки. Ние винаги сме се играли за победа в Левски и както виждате и публиката и момчетата играят винаги на ниво. Да, вярно, че първите два матча не бяхме много в състав. Имаше, пак да казвам, имаше около 4-5 човека наказани, контузени. Днес за пръв път влизаме така в основния състав, въпреки заболяванията, които имаха момчета, но излязоха така акуратни момчета и влязоха да играят. Какво да очакваме от вашия тим до края на сезона? За момента сте в средата на класирането, златната среда. Нашия отбор е в процес на изграждане от два сезона. Смятам, че следващия сезон ще бъде окомплектован отбора с още 2-3 момчета и да можем да радваме повече и хората, и публиката. Очаквам някои момчета, които играят извън отбора, извън нашия отбор в момента, които са си от Левски, които са излезли по някакви причини да играят в други отбори, да се завърнат. И от детско-юношеския футбол също очаквам да привлечем някого. Някои момчета, които са по-така, които имат възможности. Очаквам да поуправим и базата сега. Участваме в един проект. Използвам случая да благодаря на Министерството на спорта за това, което ще се случи. Надявам се в следващия сезон, през лятото, като дойдете тук, самата атмосфера и самата и за вас най-вече, за трибуните тук, което си го говорихме преди матча, да бъде направено и децата, които тренират при нас, имаме около 70 и няколко човека от 7-9 юноши, да имат възможност да тренират не само на това игрище, ами на съседното, където мисля да оправиме базата и там. Така че в общи линии имаме план, който е начертан не само за кадрови промени, ами и за битови по стадиона. Така че се радвам, като дойдете другия път, всичко да бъде на по-добро ниво и това ни е и целта, за която работим дълги години. Ще се бори ли Левски през следващия сезон за влизане в Б-груп? Знаете ли, аз като състезател, нашия отбор 80-81 година игра в Б-група, знам каква беше еуфорията в града, знам какво това нещо допринесе за цялата общественост в нашата община, в цялата община, не само в град Левски. Не мога да твърдя категорично и да кажа от сега дали отбора ни някога ще влезе в професионалния футбол,
Достатъчно е да вървим стъпало по стъпало към този професионализъм, като започнем с детско-юношеските гарнитури, с треньорите, които имаме, които ги готвят. Пък апетита идва със яденето. Дай Боже, и като треньор да се зарадвам на това нещо, отбора на Левски да играе някога в професионалния футбол. Трудно е сега, времената са трудни, но ще се радвам. Основното, което винаги съм го казвал и пак искам да го кажа още един път, това е, че здравеопазването на една нация започва от спорта, а най-масовия спорт това е футбол. Благодаря ви, пожелавам ви го да се видим и в професионалния футбол. Дай Боже! Уважаеми зрители, това бе и Дочко Дочев, президента и старши треньор на Левски след равенството на неговия тим срещу Етър Велико Търново. С това прякото ни предаване от град Левски завършва. От целия екип, който реализира прякото предаване на този матч, ви желаем приятна вечер и останете с програмата на Канал 3.